всички, аз съм крълчето Би и сега ще помачкаме. И тук сме Елян, кажи здрасти. Здрасти. Аз съм Метория Лао и Хет. Ето всичко се вижда. Като първи Ти слабак ли се пишеш? Да. Тире слабак такова. Сега ще се поправим на май. Ел сме Индиго. Човек. На ярд. Айде, 3 да започнахме. Защото едни също играят тук хакове и сега ние трябва да ги тролнем. Сега ще кажа. На ярда няма... Опа, без да искам, извинявай. Долу няма никой. Идва един от бето. Опа, без искам. Има един на светото. Ще ходя да го убием. Дразните ме. Къде си? Идва, качва се. Да, просто трябваше да ги дразниме. Защото кой беше хак. Той още е хак. Идват от тута. А! 21 хлопа съм. Се. Така, накарахме ги да левнат. Чао. Наверное, Къде си? Ето те, фурнета. Виждам те, брато. Аз не съм хак. Не. Пради ми го. Сега чакай. Само да ги изреди всяка. Чакай, ще ги мазнем още. То садна. Видях. Какво целта ни е да ги разкараме на този сървър, защото този сървър е за чисти хора, не за хакове. Прости. Скачам долу, славайте, гледам. Ще се ложа на най-тъпото място. Няма го. Идват, бе. Пусти ми го. Аре, бе. Ма 2 хита стръпка. Добре, аре, лига. Айде се, лига. Чакай да пречистим. Аре, да след даскал в телефон ли ще ходиш? Не знам. Чакай, трябва да пречистим сървъра. А? Да накараме всички да лев мост. Но в телефон ли ще ходиш след чисто? Ако не да играме лига. Не знам. Моля те, остави ми го са. Но той ми е куршум. Ма не го стреляй! Добре. Здрасти. Виж сега с какво ще ми игра. Тън. Опа!
Чакай ли, стой малко, стой малко. Не, остигне го, остигне. Ти си го бил. Я, дай ми твоето оръжие, плиз. Дай ми го за малко да правя нещо. Купи си. Как беше? Б5-1. Не, как беше? Б5-1. Още искам да правя нещо, да стрелям във въздуха. Мини 2 за малко. Добре. Ние успяхме с нашата така да кажем не, да кажем да на пречистването на сървъри, да кажем не на хакери. Ей, хакер! Спарта! Ти ми залага. Ела! Ти си безмъртен. Ела, клекни! Ела! Клекни! Аре бе, не можеш да джъмпнеш. Ела! Ела бе! Аз са клекни тук. Ела, клекни бе! Ще да клякам ли? Аре, ела бе! Чакай бе! На последната секунда. Аре се гониме, в смисъл, спри ме Торито и аз съм единцев, ти си двойка и ти ме гониш да ме убиваш. В смисъл, бъни хоп, скачаме и се гониме. Няма смисъл в момента. Абе, и това беше за пречистването на сървъра и чао.